Петата национална среща на земеделските производители в България, организирана от АЗПБ, стартира с амбициозната заявка към стопаните да обединят идеи и да изградят обща стратегия, която България да представи в дебата за общата селскостопанска политика след 2020 година. Тази тема е озряла, тъй като България ще бъде председател на Съвета на Европа след година. Ние трябва да бъдем много активни. Ние трябва да се възползваме от това, че България ще председателства Съвета на Европа. И от това наше представяне зависят много неща. Неща, които ще се отразят върху развитието на нашата страна, а и върху развитието на целия Европейски съюз. На откриването присъства генералният директор на дирекция Земеделие и развитие на селските райони в Европейската комисия Ежи Плева, който даде насоки за бъдещето на общата селскостопанска политика и участва в дискусия с представителите на бранша. В настоящия момент има и предизвикателства. В средата на изпълнението на общата селскостопанска политика вече мислим за след 2020 година и за предизвикателствата, които стоят пред нас. Във връзка с организацията на събитието, той коментира още. Организацията на събитието е много добра и навременна. Трябва да кажа, че съм много впечатлен от това как организаторите адресираха въпроса за бъдещето на общата селскостопанска политика. По време на откриването на форума бе представена идеята за дискусионна платформа за бъдещето на общата селскостопанска политика. Приканили сме всички наши партньори от неправителствения сектор да са активни, да се включим, да можем да се движиме с темпа на Европейската комисия, тъй като 2017 в оперативен план е годината, в която те правят анкета с идеята да чуят мнението на абсолютно всички на обществеността, на хората, които са заети в земеделието. Така че ние трябва да използваме този момент да сме максимално активни, да оформим и ние позиции, които ще защитаваме. И действително, както каза и господин Върбанов, дебатът е стартирал. Сега му е момента, не е закъснял. От бранша откликнаха с интерес към идеята за подобна платформа. На форма бе поставен акцент върху обединението, но не само на идеи, а и на цели. Рангел Матански, член на управителния съвет на Националния съюз на говедовъдите в България, и Димитър Рачев, член на управителния съвет на Съюза на дунавските овощари, коментираха за Фермер БГ своите позиции. За мен е важното да седнем браншовите организации и наистина да помислим как така имаме максимален ефект за нашата държава в следващия програмен период, защото парите, които ще влезнат в България, нали, ние ще седнем след това по браншове да помислим как да ги разпределим, както беше с обвързаната подкрепа в настоящия програмен период, но наистина важното е сега да изкараме максимална полза от годините след 2020-та, така да се опитаме да направим регламентите малко по-приложими за България, по-лесно приложими, по които ще се работи, и също сумата пари, които така ще бъдат заделени за България, да е максимално голяма. Ние приветстваме обединението на браншовете, но то би трябвало да мине през един браншови закон, който все още не е пред обсъждане многократно, но въпреки това не е подложен на гласуване в Народното събрание. Подобно на Фермер БГ и Асоциацията на земеделските производители обърна внимание на жените в селското стопанство. На форума беше представена идеята за създаване на дамски комитет, който да насочи вниманието към децата, учениците и студентите от специализираните учебни заведения в сектора. Като единствен представител на ръководството на министерството, на откриването на форума присъства служебният заместник министър Светла Янчева. Иначе в дискусиите в двата дни от срещата се включиха общо 4 бивши министри с ресор Земеделие – Венцислав Върбанов, Нихат Кабил, Васил Грудев и Десислава Танева. Участие взеха и бившият заместник министър на земеделието и храните Свилен Костов и изпълнителният директор на Държавен фонд Земеделие Румен Порожанов. Темите на форума бяха свързани с кодекса на земята, директните плащания, поземлените отношения и контрол и проверки при изпълнението на проекти по програмата за развитие на селските райони.